Маслото се разбива с захарта до получаване на крем. Добавят се настърганата лимонова кора, една супена лъжица лимонов сок, ванилията и яйцето. И отново се разбива. Сипват се бак пулвера, содата, солта и брашното и се разбърква до хомогенизиране. С лъжица се гребва от тестото и се пуска в пудра захар. Овалва се добре и след това с ръце се оформя като кръгла сладка. Така се правят 25 сладки и се подреждат в две тави с незалепващо покритие. Пекат се 8-10 минути в загрята на 170 градуса фурна.